Хора, днес ще играм тази игра. Бак Мичо, много оценено, не чух Ботев, кой има казал, супер оценено, брадър. Днес печени. На 2 милиарда 937 What are you playing? I'm playing Lootborn Warriors. Lootborn Warriors is one of the best dark fantasy games around. Start with an axe and slash your way to a full set of gear. Try out different skill combinations. The amount of possible builds is endless. Wow, a legendary weapon that doubles basic attack and HP with a 90% crit rate. You will breathe through the stages. Other players are still finding their way to new gear, but here you will get legendary drops from normal mobs. Come on, when will you give it a try? Хора, имаше ръка. Нямам, просто там е проблемът, че аз не съм свикнала, съм просто много време се занимавам с това и да. Yes. Учител по физика онлайн. Брат, What? Това няма логика. Това се... Да, ама... Разбирам това, че е така. Yes. Ключа колко гледка. Vamos! Yes! Айде! Старт. Оп. Окей. Ще да бъде даже на мен ми държи забавно, също се стигна. Пък ще играем бокс.
Секунди да в България опътете 3 точките ги печелят. Ето, че нашите лъвове започват световното така, както се очаква. Победа. Кой бе? Нищо. Няма нищо. Нищо. Форма, че гледаш? Мгм.